Откровение 17 глава. Дялото на блудницата Вавилон е страшно. То се бори да приеме не само духовна власт, да разпростре католицизма над цялата планета Земя, но да овладее и световната власт, господстваща за първенство политическо и духовно над Земя, държейки човека в мрак духовен, далеч от светлината на Словото Божие. Дялото на духовния Вавилон в последния сатанински нагон, когато види, че губи своя царски властен трон, тогава нагонът на Нерона в тройна свирепост ще се изяви под най-различни маски във времето на последната духовна борба на Армагедона. Когато чуе съдебните решения и разбере, че е осъдена и разобличена, че тя, Римокатолическата черква, е Вавилон, разпрострява се сред вси народи и племена, обвинена от небесния съд за всичките й безчинства, подала ръка на звяра Хитлер за мерзостите й във Втората световна война, Армагедонска, пълнила чашата си с безчинства и кръв невинна, пролята във всички инквизиции и клади огнени на църквата Христова в първите й духовни стъпки, то в третия духовен Армагедон борбата ще е на живот и смърт. Тъй звярат е световният образ на Сатана, който е приел силата му на духовен Вавилон, с блудницата черква, втория му образ в действие. Под маската на папизма, кардинализма, римокатолицизма, в третият си образ на папа, Сатана ще се опита да събере всички вероучения и заблуждения под маската на миролюбие, за да ги завладее и разпростре духовната си власт над тях. Но дялото на небесния съд ще се прояви чрез сила и слава голяма. Земята ще се озари от ангела, слизащ от небето. Откровение 18:1-4. И единен с гласа ще оповести съдебните решения и ще смъкне маската на духовния Вавилон. И тогава ще й се види голотата. Озарена от небесната съдебна светлина, земята ще разбере за какво се води борбата и чрез кого. Вавилон ще се види разголена и разкъсана от самия победен звяр Сатана, който си даде силата за действие на блудницата, за да заблуждава и побеждава целия земен свят. Папизмът и кардинализмът ще са отговорни не само за духовния народ Божий, но и за целия земен свят, за Втората световна война, за пролятата невинна кръв, за безчинствата им, причинени от тях, единни с вяра. Блудницата черква Вавилон с нищо не може да се оправдае пред цялата вселена, всемир, небе, земя, за кървите, които е проляла за трона на власт и мерзост, с стълбата за поклона пред папата, човека на греха и трикатната му корона, за заместничеството му на Христа пред народа, провъзгласен за Бог сред земята, за камерите клади на огън, подновени от звяра, отдето живи изгаряха хора. Но най-важното пред Бога и Вселената е, че той нападна славянството,
на което Бог държи като зеница на своите очи, независимо от идеологията им. Славянският народ е Божий народ, Божия промисъл сред земята. А сред комунизма, вмъкнато дялото на атеизма, няма нищо общо с хуманното дяло. За него пак ще отговарят Рим, Берлин, блудницата Вавилон и звярат. Обяснение за звяра и блудницата. Откровение 17 глава. Звярат и блудницата Вавилон се явиха реално във времето на Нерон. Сатана се бе спрял на Нерона и под неговата корона сам той се скри и в борбата жестока с християните го употреби. Но от времето на събора Веронски, папски, католицизмът се яви и духовната блудница, черква римокатолическа, се опи от кръвта невинна на светиите Божии. Тя се мъчеше да плени още първите християни, но като не успя в това, тя с кръвта им невинна се опи. В арените пищни, огнени клади, те бяха живи факли горящи, в пира коварен на Сатана, звяра, Нерона. Сатана се изявява в рая с дялото си на измама чрез звяра, змията. Подмамила Ева жената. По-късно, изгонени от рая, Сатана яви чрез Каина олтара на измамата си, навлезе всред Израиля чрез Синедриона, седна на трона и съди Христа в своя нагон за власт и отмъщение. Той бе в гоненията първи на християните вси. Сам чрез Нерона града Рим изгори, за да се вдъхнови и опише оргиите си вси. Пострада народът на Бога от жестоките дела на Нерона. И останаха петната на кървите невинни да красят историята земна за срам и укор на Вавилона. Той с коварство дялото на Сатана повтори и под трикатната корона на трона папски хитро дялото коварно на змея скри и целият свят да завладее чрез религията на измамената черква, като реши най-страшното дяло на инквизициите жестоки, кладите и в кърви земята потопи. Тос народ, окървавен от кървите невинни чрез папския трон, под мантията свещенодейна на кардинализма, е римокатолическата черква. За нея е много писано, но днес се нарече с право блудни Вавилон. Тя се яви в двоен образ – духовен, чрез черковното служение, и световен, който се изяви особено във Втората световна война в единство потвърдени. Папската власт и кралската корона подадоха на звяра ръка, който е бил сред тях в лицето на съсъда Хитлер и като звяр ги е употребявал. Но сега наново накладоха огнена клада, газовите камери и горяха не само еврейския народ, който изплащаше греха и приемаше клетвата, която сам си изкова, но и много народи, които не бяха угодни на звяра, който в своето високомерие ги нарече нечисти.
В съда Божий над земя аз чух присъдата на блудни Вавилон. Рим, Берлин сочеха на звяра и блудни Вавилон, които прегазиха Европа и в кръв я заляха. И чрез Русия поискаха славянството да завладеят, като не осъзнаха, че славянството е род Божий, и сляха комунизма с атеизма, за който те сами са причинители. Дялото на комунизма е дяло хуманно, човешко и стои на висота пред Божието лице, но то изключва атеизма, който пак с хитрина Сатана вряза в снагата на славянския народ. Атеизмът е дяло на Антихрист, пак от този народ блудни Вавилон, вмъкнат сред учението хуманно, възприето от славянския народ. Бог люби славянските народи и ги закриля. Атеизмът е дяло на Сатана, който иска да завладее света и хвърли укора свой върху комунизма. Но в дялото на атеизма ще бъде употребен пак човек съсъд сатанински срещу Бога. Звярат дири свой съсъд, който да употреби чрез силата и властта на Сатана подвижен. Затова по-късно ще обясня пророчеството на пророк Авдия. Сатана употреби съюза на звяра и Вавилон, Рим, Берлин. Понеже клетвата висеше над Израилевия народ, той плати греха на своите прадеди и ние сме свидетели на този страшен кръвен данък във Втората световна война. Мерзостите на Сатана, показани чрез Хитлер, краля на Италия, папата, чрез религиозния им нагон, да завладеят целия свят под една религия, едно знаме на неправда. Но целта не бе само религиозна, която съблазняваше с мерзостите свои и е отговорна за всички неправди, но тя е маска за прикритие на истинския образ на духовния Вавилон. Стремежът му към световно владичество, като сатанински нагон, под короната на папската власт, седнал на царски трон, да се увековечи трикатната му земна корона, изявена в 3 ерни времена. Но следва да яви и третия си образ, който приключва завсегда, когато блуден Вавилон, духовен, ще изгори навеки под язвите зли на личните си дела, осъдени съдби завсегда. Показано ми е, че тя се явява сред много води, сочещи народи и племена, от езици и колена, които приемат дяла свой чрез 7-те язви зли като награди свои. Драмата на страшната духовна борба, описана в Библията, за изливане язвите на духовен Вавилон, се изпълнява чрез човеците в употребление на градове и държави, явно показали нейните осъдени съдби. Вавилон духовен се явява в 3 образа и в 3 времена, като блудница, която беше осъдена от съд велик, съдба за нейните зли дела, както ми бе показано това в небеса. Тя е подела борба
от създание на света, водила е духовна световна война и сега ще желае да се яви като владетелка над света. Затова и казва: седя царица, не съм вдовица, скръб и печал не ще видя. Но тия даете в един ден я сполетяха. Но сега пак чрез папизма, папата, гласът на Сатана се прояви, под маска духовна, светът се обедини. В основата на дялото на Вавилон, цел поставена чрез папския трон, стои Сатана, който ги води и ще ги употреби в страшна съдба. Вавилон се явява в 3 образа: духовен, световен и трети физически, чрез земята, материята. Но във всичките тия 3 образа стои Сатана, който ги употребява чрез лукавия си дух в жажда да владее земя, човека в плът и дух. И ще пожелае в последната 3 Армагедонска война да употреби пак човек, чрез който да се скрие и обсеби и да отлети на друга звезда, за да избегне наказанието си на 7 язви от своите лични дела, награди, които сам е изработил за своя погибел, и на уния, които е увлякал с измама в своите мерзостни дела. Той ще пожелае да принесе огъня на друга планета. Но в Авдия, пророк, ясно е изразено това му намерение. И ответът на небето е явен. Ако пожелаеш гнездото си между звездите да поставиш, и оттам ще те сваля. Много и цели народи Сатана е употребил, като им дава символично силата си на действие. С измама ги вмъдрява, за да извърши най-жестоко човешко изтребление чрез кръвопролитни войни, духовни борби, огнени клади, инквизиции, дяло нападналия папизъм, жаден за власт, за надмощие на черквата католическа и кървите политически. Те са арените световни, кладите на войните за земни завоевания. Цели народи и раси следват злото, употребени от червения звяр, вест сатанинска католическа, която владя и над Балканите и е вменена за власт духовна и световна, чрез завладения, чрез мухамеданството, еничарството, потурчването чрез силата на ятагана, сочещ на веста сатанинска избрана. Тъй като Мухамед е 5, звездата Пелин, която вгорчи течения, учения, духовни води сред народи и племена, чрез лъжеучението си да имитира Словото Божие, Библията. Лъжепророкът Мухамед открадна светлината, като отхвърли Христа, както го отхвърли и Сатана, за да владее чрез смъртта планета Земя. Но поражението му е голямо. Червеният полумесец, сочещ лъжепророка, напоен с невинна кръв, е победен от славянството. Това не изключва дялото на Сатана, но сега, чрез съда небесен, е разкрита всичката му мерзост и всичките му воинства в единство чакат своя край,
награда за делата им слепешки, които ще се излеят в една трета световна война, когато ще се излеят 7 язви, описани в Словото Божие. Тъй Сатана воюва, описан ясно в Библията, и е хвърлен духовен поглед над Вавилон под всички маски на учения чрез католическата черква, лъжеучител и лъжепророк Мохамед като духовен Вавилон. По този въпрос има още много да се каже. Първият образ на Сатана, звяра, се яви чрез Турция и блудницата Вавилон, Цариград, стоящ на 7 хълма, подобно на Рим. Но Турция прие лъжепророка Мохамед в чин паднала звезда Пелин, която вгорчава водите чрез своето лъжеучение Корана, откраднато от Библията и изопачено, той пак го приложи на Балканите върху славянството, не само с натиск и физически безчинства, но и чрез духовна власт да налага исляма, да заробва детствените съдби на християнството, еничарство. И още чрез много страшни дела се изявяваше Сатана. Но тези две учения, Библията Божия и лъжеучението на Мохамеда, Корана, се борят жестоко. То с пръв образ на звяра се яви и в Европа през Втората световна война чрез Хитлер в единство с блудницата, папската духовна власт на Римо-католическата черква под маската на християнство. Звяр и блудница окървавена, в нова багреница пременена, под короната кралска наредена, чашата й на мръсота явена. Единомислени и двама се рекоха за съдба. За вовек ние ще владеем 3 пояса – земя, флора, фауна и човешка душа, цел на Сатана. И ревна звяр хищен, изправи на нога нагона си пищен, нация чиста, девизът му бе. Не ще търпи нечистотата на племената от времената. И замислил как да възбрани да се множат те сред земята и да се ширят като равна нему раса. И реши той властно: ще изкова железни клещи, ще ги претопя като лойни свещи, ще ги удера като овчи кожи, ще ги изгоря като сухи трески в огнени пещи. И смигна с око си блудницата Вавилон, облякла одежда окървавена от папския трон. Седи тя под царски подслон, зловещие владическия трон. Аз съм не друг, велики Вавилон. Звяр ми е подал гърбица, ще ме носи той, че съм му аз земна съдбица. Хванали сме се двама за ръчица, цел ни е една – да наситим жажда, да завладеем земя, пленница злочеста и власт нечиста да увековечим. Навек да веем знамена с череп и кости. Нас води Сатана, не успя папа и кардинал да се наложи над земя, чрез религията стара като плевел сред нивата земя, и да укусим ние двамина земното лозе за мнозина, с виното му шара да се опием и на финала се явим. Ревна Сатана, скрит
под короната папска в образа на звяра, змията древна, стара, приела силата сатанинска сред рая, както Каин да убие Авеля, да овладее земята и с нея творбата, която му е целта, да я владее навек чрез смъртта. Всеоръжие му древно в подлост и двуличие, както в рая, да завладее роба на греха, за да го управлява с бич коварен до дена на смъртта, костелива негова лична съдба, но да го владее завсегда и ще увековечи царството си земно и трона. Пламна звяр, обладан от нагона, ще се насладят двамина, както нявга Нерона в пламъците, а те, скрити под заслона, ще се опиват в кървави реки, огреяни от факлите горящи на живи човешки съдби. Ние сме двамина, изрече гордо властелинът, а аз надменно с горд глас, блудница Вавилон, изрече с власт, нищо, че се крия под заслон. Приемам царствен поклон от папския трон. Ще се явя явно и ще обагря багреницата си кардиналска власт, както нявга в инквизициите бледи се опивахме с тебе, звяр. Но днес кой ще ни попречи да обагрим салената кръв на жертвите планета Земя? Кой ще се с нас бие? Кой ще ни надвие? И чашата своя, припълнила с ярост и мъст зла, пое тя, препълнена пред небесната везна. И двамина в единство, тя блудница с чаша на мръсоти в ръка, яхнала звяра, приела силата му в своите чресла, вика към пустинята земя. Седя царица, не съм вдовица, скръб и печал не ще видя. И в нов образ се двама явиха. Засвири звяр с тръба, пълчища земни орди събра, прилепи слепи, легиони на смъртта забръмчаха като скорпиони. Развяха си знамена с емблема на Сатана, череп и кости. Ще завладеят земя и с веригата желязна на смъртта, ще обвържат роба на греха и ще го влачат дори до гроба да не зърне слънчева светлина. Загоряха огнени пещи, отвориха страшни уста, в ръце поеха железни клещи. За пира им зловещи се готвеха орли лешояди. Смъртта и адът вървяха след тях. Ехидна яйца си носеше и в пира зловещи, от под небесна надземната снага ще ги изсипе. Ще вдигне звярат от земя мира. Ще се опият двамина в тоз армагедонски пир, така както нявга Нерон се опи в кървавите реки. И рекоха си: елате, скакалци, тръгнете през посевите вси, че зърното зряло в нивата златна се яви. Погазете го без жалост, унищожете ги вси. О, ние сме все, о все, елате с нас, тръгнете като слепи овци. Ще прегазим ние земята цяла и ще навлезем на славяните в дяла. Че те са като трън в очи, не се обайват от пищялките наши тръби. Ден и нощ бръмчим като оси, а те все в мир били
и не искат миром да ни се подчинят и пред събора ни да се поклонят. А на короната папска, престижа на трона, не щат на колене да се изкачат и да се явят в поклона. Не знаят ли те, че ключът на святия ми е в ръце и в ада вси ще ги отведа завсегда? Тъй пламна в гняв блудница окървавена, под нова багреница натъкмена. Нали корона трикатна от небе и е поверена? Те ще я носят завсегда, макар и по 2 хромела да мелят света. Потрепна с крила дяволица в изродена съдба и рече: ще стигна буревестник над развълнувано море, ще го обвиня, че той е тос, който света ще запали той. Що моя цел е, както Нерон подпали Рим в своя нагон, да го сравни с Троя, а той Вергилий. Или път в безстрашието на Наполеон ще ги прегази и на колене ще ги постави пред своя трон. Те са дърва сухи, а ние ехидни и носим яйца, замътени от смъртта. Не ще се дяволица Вавилон блудни убои. Тя все като царица на трон ще седи. И рече си тя в покоя: непоклатимо стои знаме му багрено със сърп и чук шарено, но не ще ни победи. Ние ще го обвиним да отговаря за мерзостите ни вси. А сега знак даде звярат, засвири срок в уста, строени орди скакалци развяха знамена. Елате, скорпиони на смъртта, стройте се, скакалци сред нивата земя, плъзнете по посевите им вси, на славяните славни съдби, че те не са достойни червени знамена да веят. Ние ще ги потопим в кървави реки, ще ги изгорим на огнени клади, че ние сме ос една, Рим, Берлин. Той е победа наша над цялата земя. Над звездата огнена ще се развеят черни знамена с емблема на Сатана. Череп и кости е тя. Ще ги пленим завсегда и ще се опием във втора Армагедонска война. Но те забравиха графата, не я прочетоха преди да се развеят на погибел знамената. Че нявга друг е пожелал, както в нагона на Нерона се е в кърви залял Наполеона. И плеснаха с ръце пред цял свят, рекоха: о, ние сме! Но в историята повтаря се съдбата и за вовек се записаха на победени и победители имената. А днес я четат и децата. А негде на севера сияеше в рубинов блясък звездата. Славяните не се побояха, като зеница на око пазеха и чистотата. Но облак черен засенил бе земята, тъма зловеща покри снагата. Буря зла завя, изригна загаснал вулкан. Гръм разтърси земя, звяр и блудница поемат път към земята на славянските племена. Ревна в горест океана,
разбушува се тъма. Но крила разпери буревестник и не се обоя. А над вълните нейни, разярени, посрещна скорпионите на смъртта. Сеицата на Ехидна, снесени в под небесната, бяха свалени на земя с огъня на смъртта. А нейде сред полята бойни, върхове заснежени, не срещнаха ниви зрели, но сковани блокове заледени и скакалците ехидни, що бяха подведени, наведоха глави опечалени. Но нейде пак следваха похода злочести. Виеше тръбачът марша на смъртта, зловеща съдба. Лаеха кучета освирепели. Ние сме раса чиста, света ще променим. Славяните от лицето на земя ще заличим. И на звездата червена, с кръв невинна обляна, ще развеем знамената с черепи и кости. И те, победени, ограбили на празно правото ни над баграта червена, която в инквизициите бе наша победа, а одеждата им в кръв невинна потопена. И в миг на високомерие подскочиха скакалци, че буревестникът разперил в простора сини крила над бушуващи ураганни вълни, не се обоя ни от звяр, ни от блудница окървавена, на звяра земен натоварена, с яйца на ехидна скорпионна съдба. И с полет на стрела отсечи им химери, посрещнаха ги левенти с развети знамена. На чела им грееше алена звезда, а те, скакалци нечестиви, сред заледените поля, проклинаха си съдба. И като плъхове уродливи, с зашеметени глави, вождови им нечестиви, заскимтяха като вълци, сред кървите невинни пролели. И едни други месата си ядаха, в път обратен да върнат искаха съдбата. И падаха като круши необрани сред земята. А на племената славяни се вееха още по-високо знамената. Засвири звяр с тръба, за път обратен знак даде на съдба. Бягаха от клет в тет, с помръзнали тела, с струшени за вовек железни крила. И под позорната печал на блудницата окървавена чуваха марша на победителите, катюшите. А смелите войни с крилата на любовта и вярност към човешката съдба все напред ги гоняха, че милост нямаше за онзи, който нож вадеше. Той непременно от нож умира. Дяволица се огледа и видя, че високомерно невъзможното пожела, докато тя с отрязани крила се влачи горко по земя. А буревестникът високо в небесни висини се рее, над океански води лети. Прилепът слепи ненаситно пиеше кървите и деня светъл не видя, който смело изгря, защото нощ смърт черна му бе съдба. И бягаха от клет в клет и забравиха, че когато в земята славянска влязоха, градина райска прегазиха. А сега пепелища пред тях се стеляха, сиви, не без води,
пустини димяха. Това бе домът на звяра и на блудницата окървавена. На трона и на корона изля се чашата на делата им лични, а разветите им знамена с смъртната коса снишиха се бездната огнена и като смет нечиста горяха на пламналата клада. Звярат в чин Неронов подпали света, огнени пещи издигна над земя, а сега той сам на тях изгоря в собствената си земя. Свиха се като охлюв в черупката своя и си рекоха: дано ни подмине чашата наша, че след дъжда отново ще полазим по пръста. Но кървите невинни земя попи и с жертвата Христова пред трона се яви. И пламна глас могъщ над нагона на звяра и блудни Вавилон, и чашата й лична изля над папската корона и трон. Литнаха орлите славянски с могъща победа, със знаме бойно в ръка, звяра подгониха и блудницата Вавилон сред родната им земя ратували. И като плъхове нечисти бягаха, гледайки назад, как летяха племената чисти, гонещи ги до пълна победа. Тъй обагрена изгря зорницата на свободата и разкри на мерзостта делата, на проклятието съдбата. Развяха се на свобода червени знамена, обагрени от кръвта невинна на майки и деца, която звярат и блудницата проляха. А на трона им сринат до основи от личните им дела, знамето победно червено се развя. Тъй победени предаваха се легионите на смъртта и сами хвърляха знамената си победени в огнената пещ, навек осъдени съдби. Така изгря зората на свободата народна и засия багрена звезда на смели им чела. Те са орлите славянски бели, победители завсегда. Те с чест защитиха племената онеправдани от прилепите слепи в нощ на помрачение и не видяха дните светли на мира, който земя отрудена заля. Че от древни дни една песен с огнен плам се запя за свобода и живот над цялата земя, да се освободи робът от робовладелеца и единни племената да запеят песента на свободата в правда. Песента се поде от народи и племена на Кирила и Методия, и история една се записа. Както Паисиевата за един народ, който не е бил зачетен за народ, а днес в свобода и правда вечна, една е съдбата на племената славянски. Свобода крилата литна над лъж и шир и обикаля земята. И сред пепелища сиви, причинени от орди нечестиви, както в древност отомани са села и градове горили, песен на свобода запяха всички славянски племена. Сняг червен заваля, след нощ черна ден светли изгря. Литна птица крилата над сиви пепелища.
Глас на победа над земя се понесе. Ревна лъвът златогрив от Юдино коляно, а в небе съдът велик човека призова. И една славянска страна прие велика небесна съдба, а знамето й народно развя се пред небеса. Прието от съда велик в правда, за свобода от неправда и греха. Апостолите на свободата с вяра са говяли. Ордите отомански бесило черно сред София издигнаха и на него апостола, лъва на свободата, на него повесиха. Но делата велики в борба за свобода, чрез вяра жива в гърдата, за народа и земята, небесний съд зачете в правда и милост над земята, като роса в зората с надежда крилата, награди народа със знаме алено в ръката. С сияйна звезда запечата челата. И всички верни апостоли на свободата вечна строи ги не човек, не звяр и блудница нечиста, но небесната везна на правда прие ги и увенча с ореол светиев. И всички славянски племена под едно знаме на мир зова, под един покров на вечен пир да ги скрия, че на земята уморена няма вече мир, докато Сатана чрез звяр и блудница Вавилон седят на трон. Но една песен велика се запя. Где ти е смърти живото? Где е, ади, победата? Где се крие победата на звяра и блудницата с корона папска? Силата на звяра отслабна и в музея короната трикатна остана. А дела му нечисти на Нерон нагона, на звяра и Вавилона се осъдиха навеки, но не от човек, а от Бога всемогъщи, чрез съда велик на правда пред закона. И върза с веригата осъдена врага на всяка правда Сатана, който силата си даде на звяра в единство с легиона, блудницата Вавилон под папската корона. Седеше тя като царица на трон, осъдена навеки папска власт, корона и трон. И насочи ги небе един към друг. В борба за надмощие звярат успя, че кумирът на врази сатанински не успя да завладее чрез тях земя. Изгубил бе Сатана небе, земя, не успя и чрез вяра и Вавилона негова жена, ни чрез лъжепророка и лъжеучителя до победа вечна не се добра. И вързани с веригата на осъдена им съдба, хвърлени бяха в езерото огнено, за да чакат изпълнение на присъдата своя за вечността. Наградата на лични им дела. 7 язви, напълнили чашата на мерзостта в ръката на блудницата окървавена Вавилон. Осъдени навек от върховния закон на Всевишния съдебен трон за вечността. Но мина буря зла, утихна ураганът от Втората световна война, изгря зорницата на правда и цялата земя заля със светлина. Не стихна жажда свирепа на Сатана и като охлюв
след дъжд плъзна, показа си рога, като дяволица с опърлени крила, чрез звяра в нов образ се яви и тръгна папската милост да събира орди несмирени, войни на Сатана от Гога и Магога, за да води борба и милост да явява над земя. Той сам като отец ще воюва, но ще победи. Воден от мерзостните си мисли вси и в одежда на коварство, с цената на миролюбие ще събера всички вярващи под покрова си папски. Ревна звярат и в друг образ се яви. Знае той, осъдени им са навек съдби. Вързан е той с веригата на осъждение сред земя. И присъдата си тежка ще изтърпи. 7 язви зли. Може на лукавството си прибежище да открие и ще избегне от страшната си съдба. Гога и Магога ще събере, за да повтори огнените клади. Нагазаки и Хирошима препаса през чресла с атомна съдба и днес готви неутрона, земя целокупна да взриви. Но знае сам Сатана, че в дела си нечисти ще изгори. Авдия посочи неговите съдби и не ще му се позволи на друга планета, звезда, гнездото си да сви. Дялото на Сатана дал силата си на звяра, лъжепророка и лъжеучителя. В езерото огнено ще гори 7 язви зли, дела им лични, нечисти по личби, които сам като ковач Сатана на ковалнята на смъртта изкова и днес сам чрез своята съдба ще ги провери и себе си ще изгори. Звярат в нов образ се яви и прие силата на Сатана да се бори с Бога до деня на язвите 7 зли, когато изкуплението Божие към небе ще лети, а той ще е вързан сред земя за 1000 години, присъдата си лична да изтърпи до деня на втората смърт духовна завсегда. А блудницата окървавена рече си: макар че съм ранена, пак седя царица, не съм вдовица, скръб и печал не ще видя. Да, защото и прилепът сляп не вижда одеждата си вдовишка, страшната своя съдба, обречена на скръб и печал. О, още диша и ръмжи хищния звяр. Папа остри кинжала си раздясал и в ръка си здраво го държи. Но скоро димът им ще се изпари и споменът за неправдите им вси. Светъл добре ги познава под сияйните небесни лъчи, че не мил, а скръб и печал носят на вси. И съдби им злочести сред цялата земя с кръст в ръка, обагрена с кръв мантия на снага, опетниха името на Христа, пътя на Антихрист откриха и народа Божий обезмилостиха. Сега е ред на пира им злочест да се явят в чин Валтасар, сам Сатана, що се опи в Вавилонския папски олтар като осъдена съдба,
но предупреден ще е той, чрез 5 пръста, записали на стена: Мене, мене, текел Уфарсин. Да, премерен си от небесната везна. И ще му оповестят страшната съдба, присъдата лична над вавилонската папска власт сред планета Земя. Той ще отговаря за вси мерзостни дела на вяра и кръст, опетнени на земя. А чрез него с измама и лъжа Сатана подмамил в безверие цялата земя. Слух се носи на скръб и печал, облак черен над земя се разтлал, под небесна пламва в огнена жар. Звярат си е ръка подал на блудни Вавилон, а тя в багреница златошита показва му трикатната си корона, гнездото си и свитата на трона. Че те двамина ще се опият в пира им злокобен, подобно на Нерона. И яхна звярат Вавилон, обгърна му плещи, накладе огнени пещи, постави идола свой образ възвиси, и ревна звярат гръмогласно стъпани и пищялки. Елате вси от земните бездни скакалци и се поклонете на идола глух и ням, сляп и безчувствен, че вие, пълчища земни, ще ме следвате в похотите зверски. И както се нявга Аман възвеличи и на висота голяма стъпи, за да му се всеки поклони и покори, като на властелин, че е Сатана един, изпълнен с неутолима жажда за земна власт, ревна звяр. Подаде ръка на блудницата Вавилон окървавена, като Езавел и Готолия в царска багреница пременена. И взеха чаша на мерзостта, а той бич в робовладелческа ръка и роба на греха подкара към огъня на пещта, която сам разпали на земя. Както някога пожела тримата момци да изгори, че не му се поклониха те пред земната тълпа и идола сляп и глух презряха в своята чиста душа. Развяха се знамена с череп и кости, емблема на Сатана. Свирна с пищялка света да заглуши. Строиха се скакалци, сбухали, забръмчаха скорпиони, заостриха се триони и земята прегазиха безогледно, че те са господари над вси народи и племена, от езици и колена. И литнаха прилепи слепи да носят на ехидната железни яйца. В нощ тъмна закрякаха кукумявки. Блеснаха 2 злокобни фара на бухала. Мерзостта му стара поведе смъртта и ада. Предаде силата си Сатана на звяра. Повери дялото си смъртно и в кървавата баня поиска да се потопи той с Вавилона, да се задоволи нагона, че те двамина ще представят честта на мнозина. Но пак ще земя завладеят, огън и жупел над нея ще сеят, и в огнените пламъци ще се насладят, когато света изгорят. Нали Нерон, майко-убиецът, поемата си в огъня на Рим написа: и в кръвта
на невинните ръцете си до лакти потопи за съдба. Ще вървят в стъпките му верни и те до скончание на времето. Подаде си звяр, окървавена снага, на блудницата разплана за господстваща власт, както Адон и Авесалом, вечно царство да изгради с трон на неправдите свои. Чу се вой свиреп, земя разтърси своите чресла. Рим, Берлин си подадоха ръка, строиха се скакалци от земната бездна, а те, зажаднели за кръв, освирепели, отвориха гърла, като яма ненаситна да гълта плява. Забръмчаха опашати скорпиони и жилиха с жиласи смъртни, и на поднебесната си яйцата засипваха земята. Зарязаха с жпъч железни триони, на поднебесна оси легиони скорпиони. Потекоха реки от кърви и взаимно се насладиха на своите мръсоти. Те чиста раси били, света ще завладеят. Вавилон наду се като паун, разпели шарени крила и до земя не ги допря. И рече си тя: аз ще бъда царица, не съм вдовица, скръб и печал не ще видя. Земя пленница ще я владее Сатана чрез вяра, комуто силата си даде и във власт земна го облече. И в забрава опиянен не си спомни сетнините. Заскачаха маймуни в събора, излязоха лисици хитри с голи кратуни, газят земята с племената и сипят на ехидна поднебесна яйцата. Змия хвърката засъска, смърт и ада. Той да владее земя желае, нищо челин тъпче с гроздето земно, шира лее. Инквизиции подновени, от те не са вече модерни. Сечева наостри и тръгна сред земя. В десница си държи смъртната коса. Смъртта земя ще укуси. Адът след тях върви. Пред тях земята градина райска бе. След тях пустиня жарка остана в нощ тъмна заплака земя. Чуеш ли, Боже, виждаш ли, коси се земното лозе? Лин се тъпче, кръв се лее кът шира. Поднебесна сипе железни яйца, а спидова отрова им е в уста. Горда, надменна, блудница Вавилон изрече тез слова. Седя царица, не съм вдовица, скръб и печал сипя, но до мене не ще стигнат. Моля те, о Боже мой от небеса, чуй и гордите слова, и чашата й на мръсота излей на нейната глава. Запретна се звяр в борба, зарева, подгони бик кръвожаден, алени знамена. А те, макови червени, развяха се над железни скорпиони. Засвяткаха ястреби срещу скакалци, нивата земна нападнали и гониха от земята си свещена, разкъсаха им черни знамена, а те криеха се в рова и бягаха от клет в клет. А в реките кървави, които сами те създадоха, плуваха им
злочести съдби. След тях адът събираше им души. Но тръба затръби, камък тежък от небе падна на трона, власт вавилонска, знамена в бездънната бездна смъкна. Като лист обрулен, папската власт падна, а звярат наранен в рова земен се смъкна, че на трона им коварен се сипеха победите им на мерзост и лъжа. И чашата преляла от мръсоти, с която Вавилон земя черпи, с нея я почерпиха вси, и чистата й раса оказа се нечиста. Голотата позорно се видя. А знамената макове алени на трона сатанински се развяха. Песен победна запяха, племената отвориха на смъртните пещи вратата и земята освободиха от скакалците и на потъпканите раси честта защитиха. А блудницата Вавилон с одежда окървавена, макар и тежко ранена в снагата, все една песен пее сред земята, че земя ще владее и как кръв невинна ще лее. Макар и победена, тя все още стои несмирена. Но победата кът сияен лъч земя пови, знамената алени ветрец тих погали, и мисъл светла човека завладя, и песента на свободата в огнен плам запя сред земята. В победа вечна, със свобода безконечна, небе, земя заля, над народи и племена, от езици и колена, една вест долетя. Тя, блудница Вавилон, падна, и чашата й с мръсота над гнездото й трон на ехидна се изля, и победен бе Нерон. И Навуходоносор същата участ сполетя. С зверовете се събра, наново звярат зарева. Вавилон с нов глас заскимтя, че под покрова свой на мерзост и злина всички земни племена събра. Когато раната му заздравя, за да ги завсегда завладее. О да, ще владее тя на ново земя и трона на Христа. Звярат скри се пак под папската корона и се провикна. О да, седя царица, не съм вдовица. Скръб отлетя, раната тежка заздравя. Под образ нов ще се явя. И отново подаде ръка на звяра тя. И скри се под маската на милостта, а в тайната на своята мръсота оръжие за бой кове. С него света ще завладее. Не ще червените знамена търпи, нали тя сама блудница в мантия червена се тъкми. И тя сама, Вавилон, на 7 хълма стои. С лъжепророка да се опият и завсегда ще бъдат те в една съдба. Не, печал и скръб не ще видя. Аз, Вавилон, в нов образ ще се явя на света. Аления мак ще покоря. Не ще позволя друг да го притежава на земя. Аз, Вавилон, седя на трон, кардиналството ми е с Неронов нагон, и в пира на Валтасара ще се опием ние, царската си власт
ще увековечим души над вас. В миг само един тя, блудница, разбра, че друг дарява царство и царства покорява. Когато на стената 5 пръста съзря и на царството вавилонско друга съдба начерта. Разклатиха се колена, рухнаха химери незрими. За власт жадна бе тя. Яви се като царица окървавена, навек вдовица, печал и скръб я сполетя. Тъй Навуходоносор, обезумял с вяра, сред зверове се видял и бродил в безумието си сред земя, чакал милост небесна да го ороси роса, та да проумее истината за царство и държава земна. А Вавилон духовен ревна, че не е веч с вяра за ръка, но разкъсана от него бе тя и изял бе много меса. И в мига много беди я сполетяха, но правдата явена бе тя. Руменееха се червени знамена, като алени макове разцъфтели в нивата земя. Слъв и грейнала звезда, победителка надземна тъмнина. Амин.